Сега обаче едно музикално удоволствие ни предлага Симона Крушкина за посланията, вдъхновението и животът на музиканта. Вижте в следващия репортаж. Християн Христов, IMP и Мартин Савов, сеньор Мартини, са малка част от организацията Roof Rhymes, обединяваща най-различни хора на изкуството, но с една мисия – да правят изкуство за хора, а не за потребители. Отпуснат съм, оставам слънцето спокойно в мен да се разлива. Цветята в душата ми полива неизбежно е. Един ден и ти ще прозреш. Виж, красотата ни залива, като дъжд, не дей да вадиш. Че дъра си, а просто помълчи, спри. Отвори очи нагоре към небето, погледни. Ако чуваш музика, божествена симфония от звуци, това си ти, вътрешно се усмихни. Ние като цяло не обичаме да слагаме някакви рамки и скоби, да категоризираме това, което правим. По-скоро правим музиката, която на нас ни липсва. Да слушаме, правим музиката, която сме правили и преди, която ни е спечелила, така да се каже, като звучене. Общо взето правим това, което ни носи удоволствие. Не мога да го кажа точно като стил. Ние правим рап. Звучението може да е по-класическо в някои случаи, може да е по-модерно. Без значение. Важно е, всъщност, според мен, думите. Не толкова звучението. Ние наистина залагаме супер много на текстовете, на посланието в тях. И наистина искаме да достигнем до сърцето на хората, а не просто да търсиме пазара и това, което търсят потребителите и спонсорите и така нататък. Знанието е много, смелостта намира думите. Човешката ни стойност не се измерва в суми. Прозрението е врата, която отключваме с ума ни. Вдъхновението е цвета, украсява същността ни. Корените са дълбоки, стъблото ще издържи. Готови да посрещнем всичко, което предстои. Поемаме удари от вятъра, но сещешките ви думи. Опитвайки се да отклоните погледите от целта ни, дъждът не може да ни спре, дори да отмър следата. Почвам от начало, след като съм теглил чертата. Осъзнай си първо грешките за по-добра представа. Улицата може да убива брат и да възпитава. В същността си, рапът е бунт срещу всички неправди. Той може да възпитава. Наред с това, и вкарвайки цялата си любов в музиката, която правят, артистите от Roof Rhymes отправят послания за промените и добродетелите, които всеки един от нас трябва да притежава. Забравяй, това е просто моето мнение. Аз искам да видя събуденото поколение. Живеем на най-прекрасното място, но се съобразяваме с много неприятности в ежедневието ни, които може би единственият начин да ги променим е като променим нашия вътрешен свят. Ясно е, че ние сме ни малки частици на фона на цялото земно кълбо, но е достатъчно да промените себе си. Имаме всичко, което мога да иска един човек. Имаме прекрасна природа, има много сърдечни хора, отворени към света. Просто малко са ни притиснали във ъгъла и, за съжаление, това продължава супер много години, но пак казвам, може би един ден нещата ще бъдат по-слънчеви. Градиме нещо значимо, основата му е твърди лирики. Усмивката ми е на лицето, винаги четете повече книги. Истина няма в никой новини. Умръзна ми да гледам хора без посока, влезли в поточни линии. Ако не се бяхме родили тук, може би сега нямаше да сме с това мислене, нямаше да сме с тия идеи и с тия цели, които преследваме. Така че аз съм щастлив, че макар и не облагодетелствани по някакъв начин, но ние се справяме и се борим за по-добрите дни. И със сигурност, ако смятаме така, че човек се ражда с някаква мисия на земята, нещо да свърши, да научи някакви уроци, да предаде нещо, да сподели с останалите хора, значи не случайно сме в България. Твърде сме тежки, за да се правиме на леки. И не е въпросът това да останеме вовеки, а да чувстваме пълноценно настоящите моменти. За настоящите моменти, не за аплодисменти. Всеки един човек трябва да бъде съпричастен, да помага, по-скоро да мисли за добрите неща от живота, отколкото за лошите. Ние сме така или иначе общество, което ние сме създадени да живееме един до друг. И най-малкото трябва да си имаме уважението и подкрепата. Може би не трябва толкова много да гледаме с лоши очи на успеха на другите, а да си помагаме, да се подкрепяме. Това са само една редица. Предполагам, че ако тръгнем да ги изреждаме, ще стане доста дълго. Това са нормалните неща. Ние това искаме. Просто доброта. Казал, покълване във всеки един човек на чисто самосъзнание и на
едни нормални човешки взаимоотношения, които се крепят на някаква толерантност, на някаква любов, взаимопомощ, такива неща. Но изниква въпроса, има ли кой да чуе тези послания? Трябва да ви кажа, че за годините, които сме посветили на това нещо, сме срещнали и срещаме доста съмишленици. Малко по-мудно се движат нещата като сила, защото ние нямаме финансов гръб от някаква корпорация или компания. Ние сами финансираме нещата, приходите ни идват главно от участие. Така че този контингент, който сме събрали, се разраства, може би си мечтаваме за някакъв по-бърз темп, но явно това е естествения път на развитие. Да, чуват ни. А ако има нещо, което всеки един от нас трябва да запомни... Правим музика за хора, не за потребители. Да, и вие сте това, което си мислите. Така че, че сте. Внимайте какво си мислите, това мисля, че беше казал даже един наш колега Жлъч. Внимайте какво си мислите, защото вие се превръщате в мислите си. Това е. Оригиналните идеи са важни за всички творци. Знанието как да защитим идеите си също. Съчетайте и двете и успехът е гарантиран. Звучи простичко, но не е точно така. В крайна сметка, мислете позитивно и не посягайте към чуждото. До следващия вторник, точно в 9. Желая ви успешен ден!